Здравейте, това е Макс от България, аз съм Перси и се чуете защо виждате профил ми. Това е защото реших да се откажа от поредицата League of Legends, тъй като, да ви кажа честно, аз просто нямам никакво, абсолютно никакво желание да играя, камо ли да снимам. Единственото, което правих е, в тази игра снимах просто по задължение, без никакво желание, без никакъв ентусиазъм, което от една страна е много лошо за отбора, а от друга просто се обезмисля. Абсолютно няма никакъв смисъл от това, което правя. Така че поредицата поема Борис и Георги. Може да виждате понякога път Георги от моята регистрация, Борис също може да го видите понякога от моята регистрация, така че не се чудете, че това не съм аз. Аз поемам отново, се завръща поредицата World of Warcraft, една доста титулована поредица в нашия канал, която беше спряна. Вие много я искате, знам, много хора ме питат постоянно дали ще отново ще има World of Warcraft. Да, завръща се поред, съвсем скоро чакайте първи епизоди. Gamer District сервера, както казвам, искам да ви кажа, Gamer District, там има хора, които са фенове на Максимал България. Всъщност вчера ми писаха дори двама, ми писаха без да търся никой, което е малко странно, но много добре, че има хора, които играят и са фенове. Надявам се вие да последвате там. И сега да ви покажа няколко така героя, героите ми да ви покажа. Ето ги и тях. Онлайн героите, ето ги и тях, сами ги виждате. Доста герои съм посъбрал, но просто се изчерпа тази игра. За мен поне, не знам за вас. Match History, последна игра Старик днес, 14 август. Ето ми е дивизията, общо взето руни като руни, две страници, АПАД. Мастерите съм ги накачил доста. Общо взето този кратък клип беше заради това, което споменах в началото. Просто за мен тази поредица приключи. Надявам се да няма много разстроени, надявам се да няма плачещи. Завръщам се в поредицата на World of Warcraft, където ще бъде доста интересно. Обещавам ви, ще има Lich King, ще има Ice Crown 25, ще има Ice Crown 25 Heroic, ще има Ice Crown 10 Heroic, ще има абсолютно всичко. Ако и вие сте там, може да ми пишете, може да ме намерите, ще ви има в описанието на клипа имената на героите ми. Може да ми пишете съвсем спокойно, мога да ви помогна, ако сте малко лево, да ви дам малко голд. Та да, това беше от този клип. От сега нататък поредицата на League of Legends ще се води от Борис и Георги, надявам се да ви хареса тяхното водене на поредицата до следващия път.